преминем, може би, на следващото дело. Но и по-общо искам да питам, в крайна сметка това е една златна мина, действително. Дали тази златна мина можеше да стане златна мина и в правен аспект, т.е. дали може да доведе до други подобни дела, които да разкрият много важна информация, или по-скоро оставаме с усещането, че с изключение на такива особени случаи, голяма част от информацията, дори да имаме достъп до нея, всъщност не ни дава пълната картина. Всъщност имаше и други журналисти, освен Христо Христов, които правеха някакви опити, но техните наистина опити за достъп, респективно за четене, за правене на разследвания, а и делата в съда не са сравними. За мен е абсолютно очевидно това, което и той казва. Работата на добрия журналист е като работата на добрия юрист. Ти трябва да събереш доказателствата и трябва да намериш още доказателства, които подкрепят и потвърждават тези, с които вече разполагаш. От тази гледна точка и за този общ дебат, който течеше в навечерието на приемането на новия закон за достъп и разкриване на документите 2006 година, имаше някакви изолирани гласове, дали да не се унищожи този архив, но за мен няма как липсата на документи да бъде по-голямо богатство, отколкото съществуването на документи. В смисъл, това за мен е проста логика. И от тук нататък вече идва ред на професионализма, идва реч на Христо Христов, сега не спомена, но аз съм виждал той как познава тези документи. Защото ти трябва да познаваш типа на документа, с който работиш. Трябва да си виждал такива, да имаш опит, да знаеш какво означава нещо. То към какво евентуално може да насочи като друга връзка. Да можеш да знаеш и какво не казва този документ, защото познаваш знанието, което той съдържа. Тоест, според мен опасенията по-скоро са свързани с възможността, с опасността от некомпетентно четене на документи. Но ние не сме никога имунизирани от това некомпетентни хора да четат каквито и да е артефакти около нас. Но ние винаги трябва да пазим архивите, да даваме възможност на компетентните изследователи, журналисти, учени и така нататък, те да могат да проучват и да показват на обществото какво се е случвало, защото общество, което не знае своето минало, няма и как да гради своето бъдеще. По отношение на случая с разузнаването, сега Христо ще разкаже по-подробно. Мисля, Христо, че и третата книга, Тайните фалити на комунизма, и в нея имаше нещо от документите, които, ти ще кажеш, може и да бъркам, които излязоха от първо главно, но може и да бъркам, но така или иначе тук наистина централният момент беше класифициран, отказа на основание класифицирана информация. Тогава първо моя колега от програма Достъп до информация, адвокат Кирил Терзийски, той защитаваше Христов на първа инстанция, тъй като аз тогава бях в чужбина. И той си спомням, че много добре беше притиснал юристите на Националната разузнавателна служба в съдебна зала, за да се стигне до ясни доказателства, че няма как това да се твърди, че продължава да бъде държавна тайна. След това ние се явихме и в Върховния административен съд, вече тричленен състав, където решението беше категорично. Между другото, по това време паралелно имаше две други дела, които нямат общо с архивите на Държавна сигурност, но имаха общо с темата класифицирана информация, които помогнаха до някъде на съда да вникне в проблематиката, и това беше, едното дело беше заведено от ПДИ по инициатива на тогавашния неизпълнителен директор Гергана Жулева, тъй като ние бяхме получили един много странен отказ на основание правилника за защита на държавната тайна на Народна република България от 1980 година. И ние бяхме много учудени и подахме заявление тогава като организация до Министерския съвет какъв е този правилник, и те ни казаха: не можем да ви го предоставим, защото той е държавна тайна. Което беше много интересно, и ние тогава поведохме едно такова дело, което съвпадна горе-долу с
делото на Христо Христов, и другото подобно дело беше делото за достъп до засекретения договор с британската фирма Crown Agents за реформата, консултирането на реформата в митниците. Но тогава, когато стана ясно, че всъщност се отказват като класифицирана информация отчетите на Първо главно управление за поредица години, през 70-те години, за това какво те са вършили, тогава аз мятам, че и съда, колкото и да е далече от тази тематика, съдиите разбраха, че това е абсурдно ти да криеш толкова важни документи от миналото на страната. И аз мисля, че това плюс разследването на Христо, отзвука и от първото разследване, конкретността на второто, всъщност бяха и един от основните моменти, които обосноваха идеята за нов закон за достъп и разкриване на документи на бившите служби. Да, точно това исках да питам. Какви стандарти поставиха тези дела, които след това се използват и в закон, и в съдебната практика? Аз може би да се върнем на стандартите, мисля, че е хубаво и Христо да разкаже за това дело и за това какво се разкри с него, защото смятам, че това така би показало една пълнота на... Докато пишех основното разследване, което излезе като книга "Убийте скитник" през 2005 година, единственият архив, с който не съм могъл да работя, е архива на Първо главно управление на Държавна сигурност. Това е аналог на Първо главно управление на КГБ. Това е външното разузнаване, най-секретната структура в Държавна сигурност. Те си имат самостоятелен архив, още при комунизма. Правоприемник през 90-та година на ПГУ, съкратено така го казвам, Първо главно управление на ДС, е Националната разузнавателна служба. Също изключително секретна структура, без възможност за контакт и така нататък. И вече аз след 2005 година реших да... Защо първоглавно? Защото основното... Сега Георги Марков има две разработки. Едната е в 6-то, която е била 6 тома, и там се опитват да го компрометират и неутрализират. Като персонален идеологически противник на комунистическия режим, защото той това, което прави, никой друг имигрант вражески в кавички не го прави, защото той говори по 3 вражески радиостанции. По BBC, по Deutsche Welle и Свободна Европа. Младите хора нямат представа. Това са били забранените прозорци за информация, за достоверна информация за това какво става в света по времето на комунизма, на комунистическия режим, когато пропагандата и цензурата са били на 200%. Затова Държавна сигурност приема Георги Марков за идеологически противник, и 6-то, въпреки че не работи 6-то управление на ДС, това е управлението за борба срещу идеологическата диверсия. Тоест търси идеологически противник. Вече тук има култура, изкуство, центрове, които противопоставят такива научни центрове в чужбина, които работят за достиженията на западната демокрация. Това е прието от комунистическия режим, че това е идеологически противник, че западните служби работят тук да развращават социалистическото общество и младежта. И така, музиката, литературата, това да слуша западна музика, това си е идеологическа пропаганда. Това трябва да се бори. Режима се е борил. И ни младежки години как съм слушал западна музика. Сега не мога да разбера как слушат чалга. Това е просто ужасно. Но както и да е, извинявайте, че се отклонявам. И вече аз бях амбициран да работя. Пък сега първо управление на Държавна сигурност вече извършва самата разработка по ликвидирането на Георги Марков, защото това е разузнаването. Там съществува специален отдел, който се занимава с вражеската информация, с вражеската имиграция, и също и отдел остри мероприятия. Това е точно за извършване на отвличания, саботажи и така нататък. В цялата реконструкция имаме и други случаи, които са преди Георги Марков и са доказани, както в случая Борис Арсов. Неговото дело не е унищожено и там има план за неговото убийство.
Такива документи съдържат. За Георги Марков всичко са унищожили или поне скрили, защото в крайна сметка висшите офицери и ръководители на разузнаването на държавна сигурност знаят, че в един момент, в който започва веднага след промените да се шуми за Георги Марков, те знаят, че ако се поискат някакви, а партията е склонна, един такъв като Александър Лилов, тогава е склонен да съдейства на, или поне е казал така на съпругата на Георги Марков, че да, ние ще търсим изяснение на този случай. В деня, в който Анабел Маркова се среща с Александър Лилов, делата, разработката на Георги Марков първо главно изчезва. 10 януари 90-та година. Това не е случайно. След това се унищожават всички документи, защото ти да поискаш едно дело, трябва да оставиш съответен документ, кой го е взел това дело в архива на разузнаването. И става една начин, не може толкова лесно да се унищожават неща. И там следствието установи, че става въпрос за разработка от 10 тома. 10 тома, това е много сериозно нещо. И също така, в хода на това международно разследване стана ясно, че за подозреният за извършването един агент на Държавна сигурност, италиански гражданин, Франческо Голино, агент Пикадили. И аз вече изградих една тактика да поискам достъп до този архив. Защото от работата си в Държавна сигурност аз вече знаех, че има отдел за работа с вражеската емиграция и ред други доказателства, които знаех какво да поискам вече конкретно. Взаимодействие с КГБ, също документи за взаимодействие с КГБ. И оформих едно много подробно и голямо искане, което така иронично го подадах. Сега въпросът е, че тази служба, Националната разузнавателна служба, тя е създадена по указ на председателя на Държавна сигурност Петър Младенов в 90-та година. И до приемането на закона за разузнаването 16-та година не се знаеше кой отговаря за тая служба. Дали президента, дали Министерски съвет, защото пък по Конституция Министерски съвет е този, който отговаря за националната сигурност на държавата. И аз, за да не ме мотаят, пуснах едно и също искане до председателя на Министерски съвет, Симеон Сакскобургготски, и до президента. Аналогично, с което искане ги молех те да изяснят към кого се води тази служба и съответно, като изяснят този въпрос, да сезират вече директора на Националната разузнавателна служба, защото аз няма как да му подам заявление. Те са на Хайдушка поляна, ама кой ще ми приеме документа? Това беше единствения начин. И вече самото искане, пак по закона за защита на класифицираната информация, показвах, че те отдавна трябвало да предадат тези документи и аз ги исках вече по разпоредбата вече на процедурата на Закон за достъп до обществена информация. И после един източник така дойде и ми каза: Христо, ти събра юристите на Министерски съвет и на президентството. Да се чудат как да ти отговорят. И всъщност вече от главния секретар на президентството получих документ, който ми е много важен, защото аз пред съда как ще докажа, че съм съзирал директора на Националната разузнавателна служба. И така ги вързахме. Това беше много важно. И разбира се, пак огромната подкрепа на ПДИ и на Сашо Кашъмов, и на Кирил Терзийски, когото не познавах до тогава. И го подадах на 9 септември. Ирония, тогава го подадах. Получих, че е сезиран и чакам. И чакахме половин година, той не се обажда. Аз имам личен контакт. Поисках контакт с директора на Националната разузнавателна служба. Той ме прие, обеща ми, той беше, казва се Кирчо Киров, тогавашният директор, генерал от Държавна сигурност, служител бивш щатен на Държавна сигурност. И той ми обясни, че се занимава с много важни неща, че нямал да му дам срок. Чака го половин година и така нататък. И вече като мина половин година, обадих се на Сашо и викаме, той ни отговаря, нали, никакъв, т.е. мълчалив отказ имаме вече. И Сашо Кашъмов тогава сезира председателя на Софийския градски съд,
че ние имаме вече с цялата документация, ние вече бяхме гърмяни зайци, с цялата документация и Сашо ми се обажда на другия ден, казва, излезе разпореждане на председателя на СГС до директора в срок от една седмица да предостави делата. Защото ние вече започваме да водиме дело, обаче той ни ги предава на съда да се види какво прави. Половин година ги държа. И вече документите отидаха в Софийския градски съд. И сега да питате в ПДИ, там много трудно се печелят дела. И ние не бяхме никак бяхме готови за битка. И на това дело Сашо беше изпратил Кирил Терзийски, не го познавах, аз признавам малко с мотик, защото с Сашо съм работил и така, но пък Кирчо ми събра очите. Защото той беше изключително подготвен, влизаме в съдебната зала и дава се ход на делото, от другата страна трима абсолютно такива сини черни сака, типични за специалните служби, само как нямаха черни очела. И председател на съдебния състав е съдийката Хайгуша Бодикян. И започва делото и Кирчо ми подсказва. Сега ще поискат, нали казвам го така, шепни ми, вика сега ще поискат да се прекрати делото и да се води директно във вас, защото ще кажат, че тяхният шеф е голяма работа. И те казват, ние искаме да се прекрати, съдът се... И Кирчо казва, не може да се прекрати, защото член еди кой си от Закона за Върховния административен съд много точно обяснява на кои са подчинени. Защото те го изкарва с ранг на министър. И съдът се събира, слагат се. Така, и викат, отхвърля се искането. У нея е шах и паника. След това казва, тук става въпрос за много секретни документи, ние не можем. И Кирчо ми го казва, той просто беше прочел тяхните ходове. Отхвърля се. Те започнаха да си, те започнаха да си свалят саката, стана им горещо. И всъщност дадаха ход на делото. И така се проведе, не го отлагаха, искаха какво ли не да правят, да го отлагат и така нататък. Но Кирчо Терзийски просто беше страхотен. И съдът се излезе с решение в наша полза. Просто железни. И вече, но това са 3 години. Това се минава процедурата 3 години. И вече идваме в 2006 година. Сега не знам, в началото на 2007 ли излезе решението? Началото на 2007. Да. Вече е приет закон, но не е сформирана комисия. И аз се обаждам на генерал Киров. Имах един служебен телефон от предните директори, т.е. не GSM, като таен телефон на така. Викам, моля ви да ми свържете. Ето, свързваме секретарката. Викам, господин генерал, вие сте осъден. Викам, ще предавате ли документите или да правя пресконференция и да кажа, че президентът Георги Първанов не изпълнява законите. Викам, защото вие сте негов починен. Не, моля ви се, не, нищо. Ама аз сега не мога да ви ги дам, но и пак се обяснява, не ми ги дава. Аз съм спечелил дело. Нека да кажем, че съставът във вас, който спечелихме делото, с председател Жанета Петрова. Съдът беше излязъл с много семпло, но много ясно и мотивирано обяснение. Знаете ли един от мотивите на Националната разузнавателна служба, за да видите колко е проникнало руското влияние в България, какво беше? Че аз съм искал документи на чужда служба и те не могат да ги дадат. Те ги вардат документите на КГБ, аз искам документи и те това им е мотива да ми отвърлят искането. Представете си какви идиоти бяха. Ще ги нарича абсолютни идиоти. Нали, че искам документи, а трябва да знаете, че има страшно много документи на КГБ в България. И това е много ценно нещо. Спечелихме делото, но нямаме достъп. Април месец избират комисията по досиетата, аз пак се обаждам и той вика... между другото, едно от исканията беше вече във вас аз да си ги искам от комисията, не от тях. Те да ги държат, т.е. това дело да отиде на кино. Ние 3 години чакаме и така, но съдът прие, задължи го да ги предаде и там в мотивите, аз това съм го запомнил, беше много така точно, сравнително точно го цитирам, журналистът е искал информация, за да види как работи една тоталитарна служба. Следователно, от искането на журналиста, обществото ще разбере как е работила тази тоталитарна служба. Това беше много общо, но вярно.
И всъщност другото нещо, освен този общ архив, аз исках и досието на агент Пекадили с номера, вече като сериозен разследващ журналист, аз знаех неговото дело и бях посочил номера на делото му, на агентурното му дело. И избраха комисията, влизаме в този клинч и аз пак се обаждам на Сашо Кашумов и казвам какво да правим, ново заявление ли да пускаме, да влизаме в нова процедура или да пуснем едно заявление. Пък аз бях първия, който пусна комисията избират и аз на другия ден в Народното събрание, защото тя е избрана от Народното събрание, те нямат офис, пускам до Народното събрание, но до комисията, те съответно веднага предадаха, 15 искания съм ги подготвил, чакам да изберат комисията, от 15 различни масива, за да проверя какво ще стане. И председателя, Сашо вика, няма да подаваме ново искане, защото ще влеземе в нова процедура. Просто ще задължим той да съдейства да се изпълни това съдебно решение. Правим си копия и председателя Евтим Костадинов, обажда се там една секретарка, елате утре в парламента и аз отивам. И той ги извадил на една масичка, ма в кулоарите на партийния дом. Те нямаха офис още комисията. И Евтим Костадинов един притеснен, с Катя Бончева беше с него. И вика, господин Христов, така наредение, аз веднага се виждам заявленията. Той вика, господин Христов, аз разбирате, ние сега трябва да проверим евродепутатите, той имаха избор за евродепутати, нямам и офис, ще се забавя с сроковете. Аз виждам едно желание от негова страна, притеснен, че не може да ми отговори и се опитва да ми обясни защо. И аз само ги събрах така и казах, господин Костадинов, аз на вас, на комисията, на закона, новия за досиетата, гледам в дългосрочен план. Оставяме ги тези неща, но тук има едно нещо, искам да ви сезирам и това е едно спечелено дело на Националната разузнавателна служба, по което ви моля обаче енергично и на време да... Така, той ги взема и казва, той ще ги даде. Викам, няма да ги даде. И започва да се води една кореспонденция. Аз получавам едни копия от председателя, секретарката му... на секретарката на цялата комисия и тогава, а те заседаваха в кабинета на Николай Свинаров, който беше шеф на вътрешната комисия, защото те са подчинени, не подчинени, а се отчитат на вътрешната комисия. И ми подава и ни, получавам аз и ни документи на имейла, кореспонденция между председателя, който казва, вие сте осъден на това дело, изпълнете съдебното решение. Той ми казва, да има шефът на разузнаването Кирчурюк каза, да има тук по новия закон, аз само трябва да ги вардя. Поискайте ги, нали? Така, и той ги, председателя, чест му прави, защото аз ги исках тези документи и чрез комисията Методи Андреев и там се оказа пълен блокаж. Тогава директор на Националната разузнавателна служба беше назначен от СДС генерал Димо Геуров, както и да е. Не ги даде той тези документи, включително и досието на агент Пекадили. И същата тази служителка на комисията, Мария Бонева, един ден ми се обажда и ми казва, господин Христов, елате да си вземете, да се запознаете с материалите. Представете ли си какво нещо? Аз отивам, те наредени и ни бели пликове на един диван в кабинета на Свинаров. Комисията, няколко членове си четат досиетето. Това аз си влизам, те ме гледат, викам добър ден. И си сядам, тя вика, проверяй си. Мария Боня вика, проверяй си ти се. И аз съм си взел искането и проверявам какво са изпратени. И тя вика, има ли нещо, което да липсва? Викам, има. 53 тома бяха. Викам, информацията за КГБ, в един от тези томове 3 тома досието на Пикадили и аз трябва да ви кажа, че започнах да се щипа. Не можех да повярвам, че това е предадено. С медалите му, с паспортите му вътре, защото той е награден за работата, която е свършил. И просто това беше невероятна победа, благодарение на моите приятели от ПДИ и конкретно Сашо Кашумов и Кирчо Терзийски. И Мария Бонева ми казва, ма тук липсва ли нещо? Да, тя оформя ново искане, председателя го пуска и дойдоха още 50 тома. Цялото взаимодействие. И знаете ли от тези томови, които с КГБ какво излезе? Че те, когато сключат споразумение в края на 60-те години, отдел ОМ, остри мероприятия на КГБ, на руския документ, се задължава да предаде своя опит и работа с силно действащи отрови, уреди за тяхното изстрелване, камуфлажни мини на отдел остри мероприятия на ПГИ от ДС България, НРБ, нали, да ги предаде. Това е документ, който е уникален. Те още тогава са имали тези неща, защото той
техническата помощ идва от КГБ. Ние, Държавна сигурност, няма такива технически възможности. Тя винаги е разчитала на Държавна сигурност. И така, и излезе втората книга, тя пак стана световна новина, беше голяма премиера и вътре имам интервю с Сашо и с Кирчо за това как са спечелили и всъщност мисля, че тези дела много помогнаха да се разбере, че Законът за достъп до обществена информация може да се използва и в съвсем различен аспект от ежедневната, злободневни такива случаи на сегашни хора и така институции, които са задължени и цялата работа, смея да твърда, на ПДИ вече толкова години, на програма Достъп до информация, на фундацията, е да респектира и да научи държавните институции да прилагат и да спазват този закон. Да, водят се дела. Получих много награди и с голяма гордост казвам, че съм единственият, който... И мисля, че май дадахте още една награда, не знам ли? Единственият, който взема ПДИ ми връчи награда за цялостен принос към Закона за достъп до обществена информация. Аз си ги наричам тях приятели. Даже сега наскоро от чужбина ми се наложи да подавам едни заявления към човек от местната власт, към един кмет. И веднага поисках тяхното, защото аз съм подавал, но аз си знам другото направление, си го знам. Викам, я да си ги попитам аз, моите приятели. И веднага си получих съдействие и си получих и информацията, между другото, от кмета на Белене, така че те вършат една страхотна работа. Тези дела, между другото, приятелите от ПДИ направиха тези случаи да станат световно известни в цялата мрежа за достъп до обществена информация и даже вие ми съдействахте, Сашо, за една голяма конференция в Германия, където отидах и разказах този случай. И никой не вярва, че директор на разузнаването, генерал Кирчо Киров, е единственият шеф в световен мащаб на разузнаване, осъден, да, по административен закон, нали, не е наказателно осъден. Той и наказателно е осъден сега, защото източи Националната разузнавателна служба. Не го вкараха в затвора, но това е отделно, но аз си го осъдих първи, нали, с помощта на ПДИ. И вече колегите гледаха със съвсем друго око. Служители на Държавна сигурност след премиерата ми се обадиха и ми казаха: господин Христов, няма такъв агент, той е от тези документи, които бяхме извадили, защото той разбира се, някои от нещата са и неговото досие е прочистено. 78 година няма нищо. Нали, досеща и се защо е прочистено. Но след това той само идва на почивка, медали, ордени и си го проверяват и си го държат. И те казват, ние сме работили с агенти, няма такъв агент, ние ги юркаме, давай информация, давай тук донесения и така. Те да го водят тук и да го срещат, нали, да го водят на почивка, на слънчев бряг, на море с вертолети. Няма, такъв случай няма. Така че това... много ми помогнаха тези две дела, за да завърши нещо, което казах в началото. Нито един колега не извади нито един документ повече по този случай, което категорично показва, че като разследващ журналист съм си свършил работата и се показа, че вече след това с новия закон за досиетата, между другото, Сашо Кашъмов е автор на раздела за достъп до информация, защото ние вече бяхме показали, че знаем за какво става въпрос. Когато се правеше закона, напоканиха във вътрешната комисия едни много точни хора, които тогава работиха в комисията. Нали, може би да ги споменем. Самия Николай Свинаров, Касим Дал, Татяна Дончева, след това генерал Атанас Атанасов внесе. Ние им казахме, вие нямате глава за достъп. Това, че жертвата може... Сашо тогава ги прави. Те казаха, напишете, и това, което той написа, те го приеха. И ние по закона за досиетата сме вързани не те да си измислят някаква нова регламентация, а всички заявления се подават по регламента на закона за достъп до обществена информация. И това ни беше много важно. Даже мога да ви продължа, че когато вече комисията ги взе досиетата и включително на Пикадили, преди да ми ги даде, мина един известен срок. И аз в един момент разбирам, че има колебания в комисията дали ми ги дава. Знаете ли защо? Защото от Националната следствена служба разследващия случай казал, няма да ги давате тези документи. И това ми го каза лично председател. Аз в момента, в който разбрах това нещо, веднага отидах и викам, моля ви се, аз съм спечелил дело. И Евтим Костадинов каза, господин Христов,
бъдете спокойни, дигна телефона Петрова, документите на Христо, извади ми ги, копия абсолютно на всичко ми направиха, веднага копия, и той ми каза, следователят поиска, но не ми е по телефона, може ли да ме задължиш по такъв начин? Дай ми документи и основания, мотивирано, юридическо, да ни ги дадеш на тези материали. Така че Евтим Костадинов изигра изключителна роля, изключително съм му благодарен и трябва да ви кажа, че Economist, писание Economist, което се слави, че по-голямо и по-достоверно от него в световен мащаб като медия няма, поне това, което аз знам като журналистика. В деня, в който аз във вестник Дневник публикувах вече разследването за Пикадили, колегата ми, един изключителен журналист Едуард Лукас, публикува една статия Пикадили Съркъс. И беше написал, че българският журналист Христо Христов е свършил работата на българското и британското разследване. То тогава беше вече 2008 година, а той беше във войната в Грузия беше отишъл, но въпреки, че беше там, написа тази статия и пак световните медии писаха. Така че ние тук се справихме отлично и този случай пък ПДИ след това го промотира многократно в тяхните отчети на международна на международно ниво, да се знае, че ние сме водили такива успешни дела в такава сложна материя, защото материята е сложна и тези служби, те не са свикнали да дават такива неща. Напротив, колкото се може повече да няма и да се забранява. И това беше важно. Аз тук искам да се върна на твоя въпрос. Какво всъщност от тези дела, кои уроци влязоха в закона, в новия закон, в тази глава за достъпа? След това, което Христо от скромност не казва, е, че той също участваше. Сега, аз имам юридическата техника, но той пък има и големи опит с четенето в тези архиви. Всъщност това, което ние написахме и настояхме, бяха няколко неща. Едното беше да има реално предаване на документалния архив от службите към комисията. Т.е. тя да владее при себе си самите документи, да ги има при себе си. А не ние да ми се налага аз да искам от някаква служба, която държи документи, така. Там при комисията да си искаме от комисията, което и стана. Точно така. Прощавай, Саша. Не, това е добро допълнение. От друга страна, това да не е класифицирана информация и това да е изрично записано в закона. От трета страна, това да не се считат за защитени лични данни и това изрично да е записано в закона. От четвърта страна, процедурата да бъде процедурата по закона за достъп до обществена информация, която е проста и ясна процедура. Разбира се, което е много важно, да може изследователи, журналисти, хора, които работят в обществен интерес за целите на разследванията и за целите на обществения интерес да се знае, да могат да проучват документите. Това беше много важно и всичко това беше от една страна взето от опита от тези дела, а от друга страна и от прегледа, който направихме, благодарение на наши колеги тогава на други закони в Източна Европа. Наистина обстановката беше такава. Това е един от много малкото закони в България, който е приет с почти пълно единодушие. В парламента... Закон за досиетата. Закон за досиетата. Да. Което, между другото, няма аналог и особено в днешната политическа ситуация, в която е много трудно да се намира съгласие за елементарни неща. Тогавашното съгласие може да послужи като някакъв опит за мъдрост, макар и по конкретен повод, но за една много важна законодателна инициатива, защото благодарение на това работят изследователи като Христо Христов, има и много други, има историци, има най-различни колеги. В момента вече младите хора в България могат да научават много повече. Само един пример. Първата година от съществуването на комисията по досиетата са поискали двама изследователи, защото има изричен текст в закон за досиетата, че на еди коя си основание може да поискаш и с изследователска цел. Значи това е изрично, а не само ако моя роднина или точно, дядо ми... Това беше важно. Да. И първата година, мисля, така почти съм сигурен, защото аз тая статистика я пиша на моя сайт и така, първата година бяха двама или трима
изследователи. За миналата година са над 160 души подали заявление за... Знаете ли колко книги излязаха? Колко филми бяха направени вече като се отвориха досиетата и така, и хората си ги знаят, и това си е нещо, което нямаш никакви проблеми сега да отидеш да поискаш тези архиви от комисията по досиетата. Комисията направи един уникален архив в Банкия, централизиран архив, където събра всички тези архиви с много трудности, дори и след приемането на закона отказваха да предават различни институции. Много голяма битка води комисията, но сега всичко е... Тя просто е... Едно от задълженията е да създаде ред за достъп и тя го е създала. Има много точна статистика през годината, колко са подали като граждани за близки и колко за изследователи. И статистиката е категорична в възходящ ред за интереса към тези архиви. Колкото и да ни се вярва и колкото и пак искат да премахват закона и да затварят комисията, да я премахват и така, тая битка не е спряла, че даже имаше и проби в съда, за да наложат цензура, но това е друга тема. Yeah. Да, какво всъщност още според вас има в тези архиви, което се струва да се изследва, което може би могло да обясни този нараснал интерес, и също така какво ще кажете на всички, които казват, че вече е твърде късно и че това трябва да бъде затворена страница? Много колеги... Тоест, истината е, че не сме много от колегите, които проучват архивите. Телевизиите ходят изборно, ако има някакъв скандал. Примерно, давам пример с едно, може би най-трудното решение на комисията е отваряне досиетата на Светия Синод. Защото там беше от 11-8. Нали? Това е институцията с най-голяма концентрация на агенти на държавна сигурност. И тогава колегите се биеха кой да снима първи досиета и така. Съм ходил и се втрещих, нали, колежките там. Нали, това казвам неща от кухнята, но е факт. И след това до там. Темата, по принцип, в медиите е много неглижирана. Аз съм решил, сега имам друг ръкопис, по който работя от години и се надявам, дай Боже, съм жив и здрав, кой е рекал Господ до година да излезе. Пазя го така в известна тайна, но след него съм решил да напиша една книга. Повторното убийство на Георги Марков е заглавието, именно за това, което говорим, за да опиша всички, за да пиша един журналист какво е писал за Георги Марков от падането на Берлинската стена, от падането на Тодор Живков, тук вече от неговата принудителна оставка. Какво е писал и как в един момент той цъфва като агент на държавна сигурност. Ще каня тези колеги да ми дадат интервюта, да ми обяснят, за да дадем този механизъм, за да се види как се раждат фалшивите новини, как държавна сигурност е създавала фалшиви новини за една такава личност, която, между другото, Георги Марков е абсолютно непознат за младите поколения българи. За съжаление. Защото ние, нашата фондация, в която и Сашо Кашумов участва, Истина и памет, успяхме 2019 година да наложиме на Министерски съвет необходимостта от пренаписването на фалшивите учебници по история. Успяхме, преборихме се, но за съжаление колегите, литератори, поети, писатели не направиха нищо до този момент в часовете по история антитоталитарната литература да влезе и да се изучават авторите, защото и Георги Марков е на първо място, разбира се, защото без изучаването на тези автори, младите хора изобщо нямат представа за какво иде реч. Ти да кажеш на някой, че не си могъл да пътуваш, той те гледа като... Това не е вярно, той не знае, защото от баба и дядо знае, че било много хубаво. И една друга книга искам да напиша е за престъпленията по времето на НРБ. Там вече се отива в един друг архив, който няма да го издам кой е, но той също пък изобщо не проучва. Ма ще го кажа, аз не крия никакви тайни. Архива на Народната милиция, разбира се. Криминалната милиция. Вие знаете ли, че примерно и в Държавна сигурност има някои отчети, примерно 88 година, де се казва престъпленията станаха толкова... Те защото разследват и корупцията на висшите етажи и казват престъпленията станаха толкова сложни, че ние не можем да отговориме на тази сложност. 88 година Държавна сигурност ти го казва. А тези хора, вие ме попитахте, които казват, ама никога не е късно. Как ще е късно? Как ще е късно? Вижте, 90-та година,
когато още властта е била в комунистическата партия и Държавна сигурност е била на власт, те са могли да унищожат всичко. Знаете ли защо не го унищожават? По една проста причина. Защото сега излиза някой известна фигура и казва, ама там едно картонче за мен. Ама извиняйте, много картонче не може да ти го създадат така в Държавна сигурност. Няма. Оперативният отчет, преди да си създадат картонче, трябва да имаш документ, с който оперативният работник прави предложение за вербовка. След това се одобрява от неговия началник. След това проучване на това лице. То с някаква цел се прави. След това доклад за извършена вербовка. Тези документи Държавна сигурност ги унищожава и тогава идва регистрацията в архива и така нататък. Така че ако някой ви говори, че имал само някакво картонче, защо Държавна сигурност обаче не унищожава всички документи, преди всичко на своя агентурен апарат? По една проста причина. Тя се изкушава да държи зависими тези хора по времето на прехода. И аз съм писал и го казвам и тук във вашия подкаст, че те успешно, през първите 16 години, успешно ги контролираха тези хора. За съжаление го казвам. Много от процесите са... Тук има едно голямо разминаване, защото комисията е обявила близо над 18 000 сътрудници в различни институции, държавни, в медии, в университети, във всички структури на обществото и на властта. Но кажете ми колко са разследванията, които обясняват на базата на тези отворени архиви по какъв начин е дирижиран прехода. Много трудно е да се направи. Аз имам формулата, но за съжаление не мога да пиша по 5 книги едновременно. И имаме формулата и съм жив и здрав. Ще предложа в един определен момент, само здраве Господ да дава, точно този анализ, в какви зависимости са били институциите, за да стане ясно. Макар че в една обща картина се вижда, дори само по партии, само това да прочетеш какво е влиянието на Държавна сигурност в политическия живот, защото в крайна сметка партиите управляват, сменя се мнозинството и така нататък. Но никога не е късно да се отворят досиета и обикновено говорят хора за това, айде оставете го, това е минало, хора, които винаги са пречили тази истина да се разбере. Защото като не се знае истината, комунистите, защото те винаги си оставят комунисти, както и да се прекръстят, те винаги разчитат на късата памет. Винаги разчитат на късата памет. Сега БСП Нинова иска да се отменя закона за досиетата. Чакай, твоята партия го е подкрепила отварянето. Тогавашният лидер Сергей Станишев е казал, обществото има право да знае кой е. Как така? Вие сте безотговорна партия, директно може да се каже. Вие сте партия, която не е скъсала зависимостите с тези хора. Защото и до сега Нинове съветват хора от Държавна сигурност. И така. Така че има една огромна съпротива върху това нещо. Ние до този момент... Над 13 са атаките. Последната във вас, защото поискаха да изкриват закона и чрез едно тълкователно решение на Върховния административен съд и съдът прие такова решение, след като 10 години гледа по един и същ начин делата, изведнъж започнаха да се обръщат. От кои? От разни съдии, които са прехвърлени от провинцията, назначени, дори не са се явявали на конкурси и къде са започнали своята юридическа кариера? В факултета на Държавна сигурност. И съдът, и когато им се иска отвод, те казват, ми не можем да дадем отвод. Значи до такива извращения в правото се стигна. Ние сме категорични в това отношение, но пак се борихме и пак се прие поправка. Законодателят прие поправка миналата година на ръба, с която категорично даде правото, защото вижте, те знаят, противниците на отварянето на досиета знаят, че не могат да променят закона, тъй като и в Конституционния съд са прие и опитаха. Къде ли не опитаха те? Къде ли не опитаха? Но се удраха на камък и сега намериха една врътка, с която, айде, теб сте обявили, повече да не те обявява. Тоест комисията едва ли няма право без нови доказателства. Ама законодателят изобщо не е отварял дума комисията да събира доказателства. Защо? Защото знае, че част от архивите са унищожени. Затова са изборени документите, на които трябва да се основава едно
обявяване на сътрудник в принадлежност. Комисията не казва, ти си добър сътрудник, ти си лош. Тя обявява принадлежност. Който иска да ходи да чете, това е наше задължение на журналистите, да отидеш да прочетеш това досие и вече да направиш анализ. Аз доста досиета съм прочел и опонирам, защото пък има хора, които не са прочели нищо и казват, ама те... то само за офицерите говориме, дайте, еди какво си, еди що си, нали... Не са чете така обективно. А имало известни публични фигури, като ги обявят и ти си приятел с него, казваш, ама то тук не е така. Юлия Кръстева беше типичен пример. И аз казах, ама извиняйте много, значи Георги Първанов може да е лош, защото не го харесваме Георги Първанов, а сега Юлия Кръстева, защото си пийте кафето в Париж с нея, тя да е добра. А пък то се вижда, че не е точно така нещата. И веднага направих един анализ. Между другото, когато я обявиха, защото тя е световно известна личност, всички западни медии поискаха тяхните кореспонденти да намерят експерт, който да коментира това вярно ли е, не е ли вярно. Комисията публикува веднага досието, цялото досие. И аз направих на моя сайт един разбор и всички колеги от Ню Йорк Таймс, който тук всички вестници и така, търсеха тяхните кореспонденти мен и аз ми казах абсолютно достоверно. Тя каза, че съди комисията, колкото да звучи на Запад. И така не е съдила комисията, защото не може да е съди комисията за тези неща. И се направи един анализ как изобщо не е жертва. Някои хора искаха да я изкарат, че е жертва. Няма такова нещо. И така че досиетата трябва да се четат и то обективно. И законът си е много добър. Ние си срещаме атаките. Имаме все още парламентарно мнозинство, което крепи с някои предателства през последните години, но така или иначе много тези атаки показват, че нали, им пречи този закон. Разбирате, иначе, ето давам ви случай, сега той Жорж Ганчев е починал, но аз ще го спомена без да го определям като някакъв. Жорж Ганчев обявен за сътрудник, още като депутат в предишни парламенти. Сега обаче той се явява на всички избори. Комисията е задължена по закон, когато си на изборна длъжност, да те провери и тя това нещо си го спазва. Сега обаче на него не му е приятно, че той се кандидатира за президент, за депутат, драза се от тези неща и си намериха тази врътка да кажат, че комисията не е компетентна да ги обявява повторно. Ма откъде на къде бе? Ако не представи нови доказателства. И съдът тълкува толкова погрешно закона, защото той има такава разпоредба, но тя се отнася за допълнителни документи, когато комисията установи и тя трябва да ги оповести тези документи. Освен картона ти, защото тя събира архива от много неща. А те това го изкараха, че едва ли не повторно. Ама как? Законата, значи има избори, значи обществото вас каза, обществото не трябва да знае кой кандидатства за избори за евродепутат, за народни представители. Нямало право. Преборехме с това нещо, но това беше много опасно. И показва колко мощни са тези хора. Една партия като ДПС, която е гласувала това, е председателя на вас безпрецедентно Георги Чолаков, безпрецедентно председател и висш представител на съдебната власт, отиде във вътрешната комисия да удари депутатите, образно казано, да ги наставлява как не трябва да приемат поправка. За какво говориме това нещо? И от ДПС членовете веднага обратно гласуват. А на първо четене са гласували по друг начин. И в същия ден, в който се приема тая поправка, предния ден, вас излиза, че майката на Пеевски, видите ли, няма никакви... Облякаха в бяло по случая Магнитски там, по българския аналог на случая Магнитски. Да. Така е. В този смисъл, за да завършим с нещо оптимистично, дали достъпа до досиета може да компенсира липсата на лустрация? Това е интересен въпрос. България така или иначе пое по този път. Аз мисля, че след 30 години очевидно за лустрация трудно можем да говорим и с тези конституционни решения, но за сметка на това пък ние имаме един добър режим на достъп до тези архиви. Дай Боже да има и хора, желаещи, компетентни, които непрекъснато да продължават. Ето това са оптимистични данни, които виждаме за това, че има все пак повече изследвания, повече филми и така нататък. Друг въпрос е, че може много повече. Важното също е и, че ние сме на поста си да отбиваме атаките, защото всъщност
е много важно нещо, което съществуваше толкова дълги години, да не се тръгне в обратна посока, защото виждаме държави в Източна Европа, в които по някои въпроси се тръгна в обратна посока. Все пак аз мисля, че нашето общество успява да поддържа по отношение на правото на достъп до информация, достъпа до архивите на бившите служби, едно добро ниво, и силно се надявам, че благодарение на все пак много хора в обществото, които държат на това, което е постигнато, мисля, че все пак ще продължим да имаме тази критична маса, която да отстоява постигнатото и също така и да работи и да твори, да разкрива нови факти, да прави нови изводи и да може най-вече младите хора, които нямат опита, защото при тях наистина вече е прекъсната и слава Богу тази връзка, но те пък да могат вече по един независим начин не да слушат бабите и дядовците си, ами да виждат обективните изследвания, факти и анализи. И само и аз да добавя нещо, което съм сигурен, че не го знаете. В самия закон за досиетата има разпоредба, която ние наричаме така наречената скрита лустрация. Позволява се на представители на различни организации, държавни, обществени, да поискат със съгласие на съответно лице от тяхната организация проверка от комисията на досиетата преди или след назначение. Тоест, давам ви пример с Министерски съвет. Преди да назначиш министрите, ако е кандидата за министър-председател или служебно правителство президент, той има право по закон за досиетата да сезира комисията по досиетата и да каже на тези имена моля да бъдат проверени, тъй като те ще бъдат назначени в изпълнителната власт. Комисията ги проверява, но информацията не се огласява, а се дава на на човекът, който е поискал, на държавния служител или на ръководител на обществена структура. Трябва да ви кажа, че от 2011 година има така наречена политическа лустрация. Защото по принцип лустрацията е приемане на закон, с който за определен срок определени фигури от бившия тоталитарен режим, комунистически режим, да не заемат ръководни постове. Не да ги бъдат уволнени, да не заемат ръководни постове. Нито едно политическо мнозинство от демократичните, те другите не са, левите не са говорили за такова нещо, но десните, нито едно дясно политическо мнозинство не е имало смелостта и волята да приеме цялостен закон за досиетата. Цялостен закон за лустрацията. Имало отделни текстове в администрацията, в закон за радио и телевизия. Той беше отменен от Конституционния съд последно. Но в конкретния закон, в конкретния тази скрита, така наречеме, лустрация, доведе до това, че от 2011 година в Министерски съвет никой, включително и служебните правителства, не смее да назначи министър или заместник министър, сътрудник на Държавна сигурност. Нито едно правителство. Нито Орешарски, нито. Значи това е политическа лустрация. На второ място, след обявяването на комисията, от комисията по досиетата на сътрудниците на тоталитарните служби в дипломацията, от 2011 година никой не назначава консул, т.е. извършва са такива проверки. Те не се оповестяват. Примерно, ако излезе някой човек, служителя ще му каже така, но не може да назначим, ще стане скандал, вече политически скандал ще стане. България е приела да не назначава такива фигури. И това нещо в момента работи. И на трето място, сега Методи Андреев, кога беше депутат? Сега губи мисля, той стана депутат и от ГЕРБ. Те бяха една група за обществен натиск. 2014-2017. Те приеха една поправка в закона за досиетата, в която поправка когато ДАНС проверява е в процедура на допуск за класифицирана информация, да иска информация от комисията по досиетата, дали конкретният човек, на който ще му се даде, е сътрудник, и когато се потвърди, те искат материалите и проверяват дали има някакви зависимости.
Значи това са специални служби. Давам ви пример. Най-големите групи, които ги разкриха тук, че работят с дипломати от руското посолство, се оказаха бивши служители на военното разузнаване по времето на комунизма. Значи един такъв човек, той трябва да се проверява, ако му се дава сега допуск и така нататък. И по тази линия проверките за допуск са едни от най-многобройните. Между другото, това го показва статистиката. Над 2300 са на година. Проверки на хора за такива допуски. Защото има и млади, които закона не ги хваща. Като си роден след 71 година, не те проверяват, защото не попадаш в обсега на вече държавна сигурност не е съществувала, ти не си бил пълнолетен, когато тя е съществувала, за да се извърши вербовка. И тези хора не се проверяват. Младите кадри. 73-та не беше? Не, 71-та, защото 91-та е отменен указа за държавна сигурност, по който се води основния документ за държавна сигурност. Така че закона работи и върши чудеса, бих казал, в тази основа, защото показва, че ДАНС не се е казало, аз не знам тази разпоредба, те си искат. И комисията си работи. Това са ини проверки, които не се оповестяват публично. Но те дават механизъм да се защитава и да се предпазват от провали, буквално да го кажем. Също така проверяват и за тези, които ги награждават с ордени и медали. Пак има такава поправка, пак се проверяват тези хора, които се награждават. И никой не смее да награди някой вече, който... Защото преди пък те се награждаваха, примерно президентът Георги Първанов си назначи много такива свои колеги от тайните служби. Чудесно да завършим с тази положителна новина, че има закон, който работи, благодарение на едни колективни трайни усилия на не само юристи, но и на по-широкото гражданско общество. Благодаря ви за този разговор. Благодарим и ние.